храмови. Това е храм, не е гробница. Като, нали, гробница символична, но не е, нали, както ние приемаме гроба, че е погребан тук владетеля. Сега станало е погребение, тъй като в последствие от храм се е превърнала в гробница, когато са принесени в жертва тези 4 коня и 2 кучета. Обикновено винаги има кон, който е в предверието. Това е предверие. С този полуцилиндричен свод. Значи тук се дали на мен. Да, и обикновено гробниците наистина са така. Коридор от речни камъни. Коридор, който обикаля цялата конструкция като един кушук. И държи. Той какво ги държи? Тези граници са достатъчно стабилни и се държат. И всъщност куполната камера е обикновено за ритуали различни. Тях са ставали всъщност обожествяването на владетеля. Смятали са, че след като умре на владетеля, ще се превърне в бог, хероизира се и е извършен даже още при живе този погребален ритуал. Може би... Колоната вътре е била там, да, колона в предверието. Тази интересна с това, че има колони, една в предверието, една в централната част, като тя също е гранитна, но са използвали бяла щукова мазилка накрая с мраморен прах. Всъщност мазилката там се стои на... И това е запазна мазилката, да изглежда мрамор. Сега по-добре е запазна мазилката на Хелвеция, първата гробница, но пак ще дойде някой ден. Изцяло е била бяла гробницата. Виждате, и самия купол е доста интересен. Значи обикновено това, което в повечето случаи куполите вървят така спираловидно. Редовете се подреждат като пчелен кошер, е така камбановидно нагоре. Докато тук виждате 7 декоративни колонки в ниската част с канилюрки, тези малките, над които е архитрава и оттам започва купола. По различен начин не е строена. Добре, аз ми се струва, че виждам цемент долу. Да. Имало е дебела варова мазилка на пода, тук също виждате, и измазана в бяло. Като запазна от ръка. Добре, тогава има ли са цемент такова? Правили са, да. Ние цемента варова мазилка правят. И това виждате, изглежда наистина като мрамор, но то си е просто измалко. Виждате как е останало части от гранита. Като гранитната колона, тя е ключов камък на конструкцията. И отгоре виждате така като лъчи на слънце са подредени около тази колона 15 радиални камъка. Всъщност, виждате, 3 полета се образуват. Най-отгоре все едно слънцето, купола и стените съответстват на трите цвята. Небесния, задгробния и настоящия. И колоната е човека, който ги свърза. Цифра ли има или то? Не, просто от мазилката е останало. Да, не просто от мазилката е останало. Това е така наречената монохромна декорация. Там какви са тези? Вероятно ритуално ложе. Там, където в северната част винаги има място, където са поставили дарове или където е сядал владетеля. Сега не изключваме възможността, да кажем, като умре известно време, като поклонение, мавзолей да е съществувал. Но наистина факт е, че никъде не са намерени човешки кости. Сега или после е изгорен, или някъде на другаде. Сега тук е стояла тази врата, която е в тези дупки. Тая врата е била. Тая врата е затваряла това помещение, кръглото. Ето тук може да ги видите. Значи по всяка вероятност се сложи на вратата и после е достроена, защото този камък така е нанизан отгоре като панта просто. За да се отварят. Добре, те са ги изкарали по някакъв начин камък. Те са щупени. Значи, когато се запечатва гробницата, когато се превръща вече от храм в гробница, чупят се вратите и с тези парчета зазиждат входа. Остава там кухо, а вече тук могилния насип. Сега виждате на вратите са навсякъде такива от гранит, двукрили, касетирани. Виждате и по тях соларни знаци изрисувани, като в последствие била е черна врата. Впоследствие, когато изцяло е била измазана гробницата с тази бяла мазилка, измазани са и вратите, а вече на третия етап са положени червени полета в касетките. Сега цялата тази голяма фасада е била украсена отгоре с един голям блок фронтон,
който е представлявал тази палмета, която виждате над входа. Там е пластична декорация, а това отгоре е било един голям каменен блок, както е показал на макета. От него е останала само тази източна част. Ето това, да. И всъщност тази колона, която е в средата на предверието, също е много интересна, тъй като е прецедент въобще колона в предверието. Иначе всичките имат коридор. Това е Дромоса, пътя, който води към отвъдното. Свързват се с тези представи на траките за нали, се ражда живота от земята и пак отива там, нали, вечният кръгоград. Това всъщност се явява като отробата на богинята майка.